И така, с оглед към компютъра, който показва девойки класиране, Беларус, Франция, Унгария и Израел. Тези четири отбора ще продължат утре наново борбата за титлата при девойките. А рутините са първи. Това е изключено. Виждам оценка 9933 за изпълнение. Е, това е, това е от вчера. 9700 е оценката. 9700 е, да. За мен е това висока оценка. 19600 е крайната оценка за тринети и два обръча на рутините. Класирането ми се спроси. Разместването ще бъде някъде по-нагоре. Да, да. Разместването ще е по-нагоре и ние отиваме по-назад. На прогнозираното седмо. Да. Хубавото е, че българките ще играят на финал. Според вчерашните оценки за 10 им бухалки. Все пак ще ги видим. Ще ги видим утре. Ако българките останат седми и тук, значи ще бъде добре, че да ги видим и тях и в този финал на три ленти и два обръча, тъй като първите 8 получават право да се състезават в финала на отделните уреди. И тъй като в това време в програмата на Ефир 2 беше предвидено концерта по случай 85 годишнината на спортен клуб Левски вече да се излъчва пряко. Искам да ви успокоя, че ще го видите и че ще го има за всички привърженици на този клуб. Просто ще започне малко по-късно, веднага след края на Европейския шампионат по художествена гимнастика от Будапеща. Всъщност това, което остава, е да видим още три изпълнения. Полекините, които приключиха преди малко, очакват своята оценка, остават